Здравейте! Аз съм Тони и в това видео ще ви покажа новите ми придобивки от Jumbo. Този път придобивките ми не са много на брой, предполагам, че това видео ще е кратко, но все пак държа да ви ги покажа, защото мисля, че това видео ще ви е интересно. Започвам с любимата ми покупка, която е ето тази декорация. Тя е направена с изкуствена зеленина, не е истинска, но изглежда много красиво. Винаги обичам да имам зеленина в стаята, независимо дали тя е направена от истински или изкуствени цветя. По принцип се казва, че не е хубаво да имате много изкуствени цветя вкъщи, но това е толкова красиво, че не можах да се сдържа да си го взема. За сега ще си го оставя на някое видимо място, за да ме радва, а след като се пребера в Виена, ще му намеря и подходящо място на секцията ми, където според мен ще седи прекрасно, особено защото тя е бяла, за тези от вас, които знаят как изглежда стаята ми в Виена. Мисля, че това сърчице ще седи изключително сладко, а и както може би знаете, аз съм леко обсебена от това да си купувам все нови и нови неща за декорация на дома. Забравих да спомена, че по самото растение има и едни мънички лилави цветя, които почти не се виждат, но според мен са много сладък акцент. Забравих да спомена, че и цената е 4 лева, 3,99 пеше, което никак не е скъпо, затова прекрасно сърчите. Следващото нещо, което си взех, са ето тези лаленца. Те отново са изкуствено направени, са истински, но за сметка на това са много красиви. Вече имам две букетчета с изкуствени лалета. Едните са бели, другите са розови. Тези ми харесаха, защото дръжките са дълги, което значи, че мога да ги съчетая с други изкуствени цветя и зеленинки, които вече имам, а повечето, които имам, са в ето този по-дълъг размер. Ще си ги взема с мен във Виена и ще си ги слагам и прибавям към букетите, които вече имам. Специфично за лалетата искам да кажа, че независимо, че са пролетно цвете, много ги харесвам. Гледам да не декорирам с тях през зимата, защото не ми изглежда удачно. Обикновено през зимата и коледните празници в стаята ми преобладават коледни дръвчета, борчета, които сама си украсявам, фигурки на дядо Коледа или коледна звезда. Миналата година си взех една коледна звезда, истинска. Много я харесвах, много я обичах, грижих си се за нея, но се наложи да се прибера в България за празниците. Съвсем забравих за моята коледна звезда и когато се върнах, тя беше умряла. И на мен ми стана много тъжно и се почувствах като предателка, която остави коледната ми звезда да си отиде така нечестно. Една от причините да не отглеждам истински цветя вкъщи във Виена е, че когато се прибера за празниците, както вече ви споменах, няма кой да се грижи за моите цветенца. Затова ето я моята алтернатива. Много забравих да спомена цените, а всяко лаленце беше по 1,50, което е също изгодна цена. Ставам с вълната цветя, с ето това венче на бели маргаритки. Ето така, за глава. Даже мога да остана с него за останалата част от видеото. Може би ви изглежда странно, че харесвам да нося цветя, и то отново изкуствени, върху главата си, но лятото, когато отида на почивка, обичам да си слагам диадеми, върху които има цветя. Това изглежда и звучи малко странно, но с една лятна плажна рокля. Според мен изглеждат много сладко, изглеждат много сладко и на снимки. Специфично тази диадема може да се използва и за декорация и венче. Даже вкъщи във Виена имам няколко такива венчета, направени от цветя, които използвам за декорация. Имам едно в банята с бели цветя, мисля, че имам и още едно в стаята. Така че този продукт е 2 в 1. Хем за косата, хем за стаята. Цената му беше 2 лева. Следващото нещо, което си закупих от Jumbo е ето този комплект с 2 чашки, на което пише Mr. Right, което означава господин прав, и Mrs. Always Right, което означава госпожа винаги права. Тези чашки и въобще тези две фрази съм виждала под формата на тениски, главници за двойки, кълъвчета за телефони и всякакви други неща. Този комплект не съм взела за мен и приятеля ми, защото поначало не харесвам точно такъв
тип изразяване на любов от сорта на ето тези неща или тениски с твой, мой, не са ми по вкуса на мен, но ги взех за майка ми и баща ми. Не защото майка ми е винаги права, ами защото баща ми обича да си пие кафето в ето такива мънички чашки. Сетих се за него като ги видях, впоследствие сетих за него и за мама и им ги взех, за да си ги държат наблизо в кухнята, да си пият кафенце от тях и да се сещат много често, че жените са в повечето случаи винаги прави. Или поне ние така си мислим. Цената им беше 2 лева, което не е хубаво, че казах, тъй като са подарък. Следващото нещо, което си взех, ще помоля да не ми се смеете, е пакетче с нотни кърпички на Минималс. Опаковката всъщност има две страни. Едната е ето тази, другата е ето тази. Малко по-различни са. Мисля, че съм споменавала в някои видеа вече, че съм леко обсебена. Имах доста по-сериозен период на обсебване в Минималс. Имам пижама на Минималс, имам огледалце на Минималс, имам пантофи на Мики Маус. Имам подарени доста неща от Стаси на Мики Маус и Мини Маус, тетрадки, картички и още много-много работи. Не знам защо миналото лято много почнах да си харесвам Мини Маус, което не знам колко е удачно за дама на 22 години, но всеки си има своите странности. Една от моите странности и мания, която все още ме държи, е Мини Маус. Смятам, че е много сладка. Закупих си пакет такива кърпички лятото, след това си закупих още. Стаси ми подари такива и те просто свършиха и реших, че трябва да се презареда. Кърпичките вътре нямат аромат, не са нарисувани с Мини Маус, обикновени бели кърпички са, но опаковката естествено на мен много ми харесва, затова и не пропуснах да се презареда с любимите ми кърпички. Те бяха мисля, че около 2 лева. Извинете ме, забравям да казвам цените и накрая се сещам и казвам всички цени. Цените на продуктите ще са изброени под видеото за по-лесно. И така, последното нещо, което си купих от Jumbo е... Може да ме прекъсваш от снима. Ето този буркан. Не знам точното наименование на български, мисля, че е просто бурканче. На английски е mason jar, да, просто jar. Тези бурканчета са изключително популярни в Instagram, в Tumblr, за тези от вас, които имате такива платформи. Неминуемо сте се натъкнали на ето тези красиви бурканчета. В Pinterest, съжалявам, може би Pinterest е мястото, където цялата мания по тези бурканчета започна. Те наистина са много хубави. До сега съм се държала и не съм си купила едно от тях, но този път не успях. Имаше ги в различни цветове. Аз избрах синьото, защото синьото ми е един от любимите цветове, наред с бялото. Както може да видите, то е бяло и синьо. Не се сдържах и реших да си купа само едно. Не си взех от другите цветове. Не е влязло още в употреба, но мисля съвсем скоро да влезе и да си пия водата с лимон сутрин в ето това бурканче. Също така мисля да направя и видео с различни рецепти за смутита. Затова ще трябва да се върна в Jumbo и да си купя и още няколко такива в различни цветове заради видеото. Не заради нещо друго. Ето така изглежда бурканчето. Много е красиво. Има надпис върху него. Пише Refreshing Ice Cold Drink Glassware. В превод освежаваща ледена напитка. И Glassware е просто, че е изработено от стъкло. Не пише нещо кой знае какво, но шрифта, в който е написано, е много красив. Има си и сламка към него, което не знам колко ми се харесва. Не мисля, че ще употребявам сламката. Зависи всъщност. Не обичам да мия сламки, защото колкото и пъти да ги измия, имам някои красиви сламки вкъщи, които не ми дава сърце да изхвърля. Но дори след като ги измия, продължавам да си мисля, че са мръсни, затова не знам колко ми харесва самата сламка. Но цвета и изработката на бурканчето ме грабнаха, затова и си го взех. Това бяха всички продукти. Казах, че ще са малко, но все пак се надявам видеото да е било интересно. Кажете ми дали вие придържавате някои от нещата, които аз си закупила от Jumbo. Аз лично обожавам да ходя в Jumbo. Ходя в Jumbo, което е на булевар България, защото ми е най-близо до където живея. Огромно е, може да го направите и още по-голямо, няма да имам нищо против, но вляза ли вътре, имам чувство, че съм в друг свят. Не съм много удачна да говоря, защото се вглъбявам във всяка малка красота, която видя, искам да си я купа и постоянно в главата ми се водят разговори: не, не давай пари, за какво ти е, ама не, то е толкова красиво, вземи си го, сте ще влезе в употреба и така винаги си взимам доста неща. В случая съм си взела изключително малко неща, защото успях да се сдържа, но предполагам, че скоро ще отида пак
по повод бурканчетата за видеото с рецепти за смутита и сигурно ще имам и още по-голям пазар от Jumbo. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се към канала ми, последвайте ме навсякъде в Instagram и в Facebook. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро. Ката ми! Изтръпнаха ми кръченцата, ми изтръпнаха! И така, последното нещо, което си къпи.